Георги, не ти ли е предлагал да те лекуваш, защото нещо малко кекавичък ми се струваш, разбираш? Ръката ти да. Все едно гънем себе си. Това май ти прозвуча като обида. Някакви нормални работи работил ли са? Не, всичко е фалшиви работи. Те направо се оттрепа на тази машина. Добре, Никола. Събрахме се тук да ти покажа първо как да тренираш, да се нацепиш. Mm-hmm. И имам нужда. Второ да си поговорим по бизнес. Супер. И с Impact развивате по-скоро бизнес тематика. Успехът има различни измерения, не само бизнес. Важно да го кажа, защото мисля, че се предполага прекалено много от моите, че само това трябва да правят само пари, бизнес и така нататък. Това не е за всеки. Не е защитно, ти носи удоволствие и дори да ти носи успех, ако не ти носи удоволствие, не е твоето да кажеш, че бърнаутнеш. Ма чай преди да продължим да те черпам. С какво ще ме черпиш? Такова опитвал ли си? За първ път го виждам. Това пия ли се или нещо друго се прави? Това е цитролин, знаеш ли за какво се ползва? Нямам никаква идея. Значи човек, това е за напомпване. Напомпване на кое? На всичко. На всичко добре. Ако искаш, мога да ти дам и за после. Нали? Може да. Защото сега тренираш с мене. Да си напомпам зимните гуми. Да, ако мускула беше гума, това щеше да действа. Макар че то действа. С диетата от последните два дни не знам колко ще действа. Ти коя да поколя? Нищо, това е проблема. Е, ти си по-още малко. Аз бех на гости и си пътнах как трябва да така. Браво. Вчера ядах сьомга, агнешко, баници. Мен коледните манджи, една бъдни вечер по-скоро. Не съм и много вкусни. Аз обикновено не съм от много ящен тип хора да по-скоро свалям килограми. Ръката ти, защото съм свикнал да, да тренирам с по-здрави хора, разбираш? Да. Ръката ти не изглежда страшаващо, нали? Не. Да, изглежда нормално. Не, да. Все едно гънем себе си. Това май ти прозвуча като обида. Не, просто не стане смешно. Самият начин, по който подходиш с шегите е много забавен, нали? Смисъл, паузата, панчлайна. И без това с тебе сме като седмокласнички. Физика, така че. Ако не се напомпвам, ще искам рекламация от тази фирма. Ма не знам каква е. Ами аз лош отзив до сега не съм получил. България ли ги правят? Български добавки са изключително добри и с качествена суровина. Между другото, малко хора го казват, ама пластмасата е качествена и не отделя токсини в самия продукт. То по-скоро парченца пластмаса, защото токсини май не се отделят точно. Но... Ако хората искат да погледнат, има заредени тези стъпи, от него ще почерпят. Я направо ми служи тук, това ще стане ли добре? Смисъл, толкова приятно мирише на манго, че го усещам в самия вкус в стаци. Ако и вие искате да пробвате продуктите на Proof, да се нацепите, имат невероятни протеини на прах, използват качествена суровина за всеки продукт и всичко, което се продава в сайта им, има научна основка за себе си. И с промокод 210 много ще ме подкрепите и ще си спестите 10% от сумата на поръчката. Спрях да приемам кофеин някъде на края на март, началото на април и всъщност се почувствах доста добре. Намерих малки промени в съня, не толкова, но явно станал по-добър, колкото в нивата ми през деня на енергия станаха по-постоянни и не ми се доспива в определени периоди в деня. И реших да пазя тази по-ниско кофеинова диета, така да се каже. Не казвам диета, защото е примерно в тъмния шоколад има доста кофеин. Чайовете, и много хора пият плодови чаева, които в повечето случаи са базирани на черен чай, който има доста кофеин, затова казвам. Диета цялостно. И в момента пия кофеин, може би веднъж на някои дни. Аз не че преди съм пил много две кафета на ден, не е кой знае какво, но както паднах на едно кафе на 3-4 дни, се чувствам паралелно по-добре. Но ако спра кофеина няколко дена и после изпия една енергийна сяда, енергийната е по-силна от едно кафе, не го усещам. Не го усещам и затова реших, че нямам нужда от него, защото дори след да не съм пил 1-2 месеца, каквато беше ситуацията и да изпия примерно цял монстър или цял енергия напитка, не го усещам много, обаче след това ми пречи на съня. Айде значи да потренираме. Ще направим малко горна част с малко долна част. Но повече горна част, по-силово. Аз долна част в момента правя по-скоро неща, които са нетрадиционни, малко повече мобилно сключват, а за горна част се тренирам по-стандартно силово. Краката ти трябва да ходиш тях. Да, по принцип. Но и в момента просто не ми е цел да ги развивам чисто като мускулатура. Почваме с набирания с тежест и малко лицеви с тежест. Като аз нито набирания, нито лицеви не бях правил доста време. Фално 3-4 седмици ги вкарах обратно. А ти колко кила си в момента? В момента съм 75. Като определено не съм в най-добрата си форма, поради ред причини. Ноември бях болен. В началото на декември после ме фана някакъв стомашен вирус, някаква лека бронхопневмония, после бактериална ангина. В смисъл, беше някакъв низ от много неприятности и в крайна сметка. Така не успях тренирам като хората, то може би си чисто малко съм спихнал. Не беше най-доброто нещо, обаче пък това е нещо, което всеки тренираш първо ще мине и второ трябва да знае, че няма винаги да е на 100%.
и да не се плаши, не се притеснява от тия неща, защото да, може да не изглеждам по начин, по който преди, обаче силата е там. Ако силата е там, ако навиците са там, след 1-2 месеца ще се върна там, където съм бил. Мене па силата бързо ми пада. Тя силата бързо пада и бързо се връща. Зависи от движението и зависи колко силен си бил, защото сега ако клекът ти е бил 300 и не трениш 2-3 месеца, малко по-бавно ще го върнеш към 300, ако е бил 100 кг, малко по-лесно ще го върнеш на 100 кг. Просто има такива взаимодействия и взаимоотношения. Друго нещо, което много хора се притесняват, аз изкарах раното преди година и половина вече и 8 месеца дори не може да си дигна ръката от тук. Не можех да правя дори едно набиране, не можех да правя въобще лицеви опори и нормално повечето доктори ще ви кажат и понякога път се прави, разбира се. Въпреки че те казват някакви неща, които са от сорта не вдигай повече от 2 кг. Това е много чест съвет, който хора, които искат да работят с нас, доктори са им казали, когато имат упрена травма. Значи аз ако клекна, дигам вече повече от 2 кг, защото имат да. Тяло тежи. И по същата лойка не мога да правя чилат полдан с 10 кг, обаче понеже се набирам и няма допълнителна тежест, може да се набирам. Така че малко нелогичен съвет, но има достатъчно хора, които с много тежки травми спортуват активно доста дълго време. И лично според мен тренировките с тежести са изключително подценявани. И да кажем, че дори да има някакъв риск, според мен в повече случаи то е оправдан. Разбира се, има различни ситуации, различни травми, но това, което искам да кажа е, не можех направено набиране, не можех да дигам ръката до тук даже 8 месеца. Сега се набирам с по 25 кг без абсолютно никакви проблеми. От време на време може да ми изпука леко рамото, но не ме боли. Паза се, прогресивно го правя цялото нещо и няма проблеми. И сега ще направим даже малко лицеви, при които дори реално това би трябвало да е малко по-опасно за моето рамо. Въпреки това нямам проблем да го правя. Ако искате, сложите само една тежест, защото една е лесно. Хващате, штрак. Това малко като спартанска тренировка. Да. И по-спрайте. Идеята, че винаги може да правите неща, които дори си мисля, че ви трябва други хора за тях. Има хора, които имат тежести вкъщи и казват, няма кой да ми сложи тежестта. Може сами да се оправите по много начини. Да те тествам операторските умения. Сега. Понеже съм средително по-стар за инфлуенс гейма, трябваше сега като типичен дял да си снимам носа през цялото време. Аз тия неща с тежестите и собственото тегло съм ги правил като бех малък. Взимах пълна храница с пясък и такива неща, особено по време на пандемията. Сега така предпочитам да си помп. Примерно да си направя една хубава серия 15 набирания, разбираш? Сега не знам дали ще издокарам 15 днеска. Нали, преди се набирах с раници с пясък, пълнах такива шишета от прах за пране по 5 кг. Тях също ги пълнах с пясък. И правих така странично рамо, такива неща. И камъни също съм пълнил. Това е от най-важните неща, между другото, не само за спорта, но и по принцип според мен за живота, човек да е, айде да кажем комбинативен, не най-българската дума, но да може да ползва ресурсите, нещата, които са му налични, които са в неговото обкръжение. Да е изобретателен. Имам тренировка, която правя по-скоро с повече тежести, по-малко повторение, както случая. Но пак казвам, набиранията ги вкарах преди 3 седмици някъде. Тоест това ми е трети път, който се набирам с тежести, защото един път правя по-скоро с лично тегло. Имам определена бройка, която искам да направя. Да кажем 80 набирания, без значение колко серии. И една тренировка, в която просто слагам тежести. Абе, Никола, ти като почна, нали, всички бизнеси, имаш ли някаква цел? Защото, нали, ти си тръгнал по-скоро, нали, не знам дали си тръгнал баш от нулата, ама самостоятелно си тръгнал. По пътя, нали, на развитието. Зависи как го гледаш, защото моите родители са помогнали доста с това, първо да имам шанса да уча в чужбина, въпреки че да кажем, че може образованието да не е било това, което искам и което повечето хора си представят. Да ми говорят някакви неща, да виждам техния пример как се развиват. Така че трудно мога да кажа, че самостоятелно, което аз съм имал най-малко примера. Но след това, когато сме започвали с Стан, моята горделива натура не ми е позволила никога да искам пари за тия неща и предизвикателството се справя сам беше по-важно всичко. Моята ситуация е една идея по... Може би дори две идеи по-лесни. Зависи как гледа човек. Факта, че аз ако нещо много се прецака, разбира се, че съм имал възможността да получа подкрепа от моите родители, което не е много важно, ако гледаш отстрани. Но в моята глава това нямаше как се случи, смисъл, ако трябва, щях да ям само рис 3 седмици, но нямаше да искам пари, пак казвам, това е заради горделивостта. И разбира се, колкото и го казва това човек, реалността е, че ако много преножи, доколкова поне има на кого се облегнеш. Така че поради една или друга причина, аз не мога да кажа, че съм се справил сам или да си измисля някаква мега сълзливата история, както правят някакви гурута, да се обясняват през какви трудности са преминали. Всеки минал през неговите трудности и аз много уважавам хората, които са успяли доста самостоятелно като Стан, без може би да има
имат най-добрия пример, без да има този гръб, на който разчитат, без значение от къде започваш, са едни същи умения и условия, които са нужни. Да си целеустремен, да си упорит, да не се отказваш. Ти ме пита каква ми е мотивацията, това ти беше първият въпрос. А мотивацията ми беше да правя неща, които са смислени и които помагат на хората. И до ден днешен е така. Разбира се, това не са всички хора, няма как всички да ни харесват, няма как всички да ни обичат. Взима една адвайска. Си здрав. Да, това точно това искам да видя, да съм здрав. Ами виж, аз гледах твоето видео за едно момче, което е критикувало и разбира се, че винаги ще има някой, който на 17 е по-здрав. Мисля, има първо хора с по-добър ген, второ професионални атлети, но това, което според мен е доста важно за повечето мъже, които гледат, включително такива на по 30-40, които са повечето наши клиенти, е да знаят, че първо не е нужно да са мега нацепени и назобани, за да са в добра форма и добро здраве, и второ, че може би това не е техният път в живота. И това, което тренировките и спорта могат да ти дадат, с или без добрата физика, са много хубави качества, дисциплина, целеустременост, последователност, също неща, които ти трябва да успееш и във всеки един друг аспект. Така че, дали си най-здравия или не, разбира се, вигиш е хубаво си най-здравия, най-успешния. Но ако не можеш си най-здравия, просто обираш позитивите от това, което можеш. Мисля, забрали се малко какво е нормална физика. Нормално означава най-здравата, най-нацепената, най-голямата и така нататък. Означава нормално добра атлетична физика. И смятам, че твоята физика е добра. Аз даже се кефя, че си спя като фитнес инфлуенсър, въпреки че не си мега най-здравия нацепен, защото смятам, че това е по-трудно. И че има хората какво научат от тебе. Някакви нормални работи работил ли си? Не, всичко е фалшиви работи само. Ще спомена нашия спонсор Boulderest. Това лично е моето любимо екипче, което някога съм имал. Новите неща, които заредиха, са идеални за времето в момента, за залата. В смисъл наистина детайлите и изработката са на ниво. Така че ако си изберете някоя дрешка и искате да подкрепите канала ми, с промокод VES10 може да го направите. Работих за почти 2 години в Microsoft България. Оперативен преди всичко и финансов сапорт, но управлено не беше моето нещо и се задържах само защото екипа беше страхотен. Ама това по образованието ли ти беше? Или не по образование? Не, бих казал, че горе-долу по образованието, да. Защото върнен ли си реално от висшето, да си го изкарам? Се, ако върнеш времето назад, би ли променил нещо? Или би си го изкарал? Стандартният отговор знаеш, че повечето хора казват не, защото съм доволен от където съм. Това факт и за мен. Не знам как би ми се стекал живота, така че и аз бих казал, че по-скоро не. Смятам, че съм взел важни неща за себе си. Дали бих препоръчал същия път на някой друг, който е идентичен като мен? По-скоро не, но спортмен, както говорихме по-рано, и дадох пример с тежестите, ти даде пример как се тренира в домашни условия, с каквото намериш. Така и спортмен, всеки без значение какво решение е взел, дори после се окажеш, че не е това, което се надявал, трябва да вземе максимума. И това е най-поучително от всичко. По-поучително е сигурно това, което ще научи. Пак казвам, зависи какво. За точни дисциплини, нали, точни науки, физика, химия, математика и така нататък. Трябва да си университет задължително. А в България, примерно, би ли учил? Си малък. Кандидатствах за бакалавър по психология в Бълу и ме приеха, просто тогава реших, че имам прекалено много ангажименти и други. И колкото и да ми е интересна темата, не е момента просто. Това е показателно, че бих. Той аз реално. Би учил пак ли? Не бих почнал отново от начало, нали е сега, но нали, ако нямам висше, щях да искам да имам. В смисъл мисля, че е от полза. Много хора да, казват, не учете. Аз го казвам сега от моята позиция на човек, който знае какво ще го прави, знае защо му е интересно, знае с какви очаквания го учи, има кариер вече и така нататък. Ако съм 19-20 и аз си държа на този съвет и на това мнение, въпреки че то изисква доста обяснения, че по-скоро бих записал университет, ако трябва да уча нещо, което е или държавно регулирано, или точно наука. Тоест, ако искаш да си адвокат, доктор, психолог до някъде, или физик, математик, биолог, химик и така нататък. Няма как. Университетът е много важен. Но ако искаш да учиш дигитален маркетинг, университетът е безмислен. Лично мнение. Мен, примерно, университетът ме научи на дисциплина. Може да не използвам образованието, ама се научих да спазвам срокове. Като знам, че трябва да се придам, примерно, работата до еди коя си дата и час, така ще преценявам остатъка от времето, че да знам, че и за това ще ми остане време. Това само ти си го научил в университета от всички хора, които познавам. А, Никола, един така като мене, по-хубаво да прави петички набирания, шестички или по 15 повторения, така да си ги помпи на серия без тежест. А защо не и двете? Да, всъщност най-добре и двете. Може и да не е най-добре. В смисъл, това е въпрос, който е прекалено много значен, но бих казал, че за повечето хора комбинация ще е най-добре. Въпреки че аз под 6 повторения не обичам. Освен ако не е някое упражнение, където просто искам да демонстрирам сила и да се изпукам пред другите, нали, че дигам определени кила. Аз пък обичам основно да правя по-тежки серии, но правя това, което не е задължително да обичам най-много и което ми хареса най-много. И правя доста серии с по 15-20 и нагоре повторения. Примерно, ако правя майор репс или нещо такова, правя си някой майор репс. Какво беше майор репс? Добре, ще правим иначе. Половинки ли?
Не половинки. Обаче ти имаш много релефен гръб. Виждате си фибрите. Аз затова създавам малко илюзия, че съм по-чист, колкото съм. Ще складирам мазни там, където не се вижда толкова лесно. Примерно по ръцете и по гърба нямам толкова. Ням. Тук. По газа, по краката. Аз съм най-много по крайниците, между другото. Ръцете ми винаги стоят мазни. Когато качиш повече мускул, самото съотношение ще се промени. И реално дори примерно сега да кажем, че имаш 2 см от обиколката да е мазни и измислям си 30 да е мускул. Пъщето не е само мускул, вода, но както и да е. Ако мускулът ти стане 38 и пак имаш 2 см мазни, самото съотношение процентно е много повече в полза на мускулите и ще изглежда по-добре. Не е важно само човек да е на нисък процент мазни, трябва да има и мускулатура все пак. И затова много натурални, като мен, като свалим прекалено много мазни, понеже аз нямам много мускулатура, има един тънък момент на къмто 10% мазни, след който почвам да изглеждам по-зле, а не по-добре, което е нормално. То първоначално почнеш ли кът, първо се спишваш просто. Мазните остават, просто махаш. Зависи от човека, между другото, зависи колко имаш да кътваш, от много неща зависи. Георги, не ти ли е предлагал да те лекуваш, защото нещо малко кекавичък ми се струваш, разбираш? Не ми е предлагал, между другото, но е. И да ми предложи, това не е за мен просто. Реално аз открит съм говорил с други хора, че със сигурност като всеки, който се занимава с това, натурално или не, разбира се, че съм имал любопитство, дори било то само интелектуално, да разбера какво би било, как бих изглеждал. Не искам да го правя поради много причини. Първо, не ме устройват здравословните рискове на този етап, въпреки че са минимални. Второ, даже което може би е по-важно, мисля, че това ще е много кофти пример, защото знам, че много хора гледат към мен и стан и за вдъхновение, за което съм много благодарен, но знам, че ако аз употребя и почвам казвам, не ме гледайте какво аз правя, вие не сте там. Много хора ще го направят въпреки това, колкото и да му обяснявам. Съзнавам тази конкретна отговорност и това е нещо, което лично аз не бих искал да покажа като лош пример. Затова ето, на мен срам личен, не съм може би най-здравия. Днеска евентуално, ако се поупразни залата, може да правим упражнения, които са малко странни, които не са свързани с мускулатура или силово развитие, с по-скоро мобилност за целите, които имам в момента. Обаче, това, което аз казах много пъти, още от години говоря, че когато достигнах близо до мога да кажем генетичен потенциал, просто намерих друг аспект, който развивам тялото си. Не е нужно да е само мускули, може да е дисциплина, издръжливост, бягане, съответно може да е какво може да прави тялото ти, било то стойки на ръце, шпагати, палачинки, други движения. Може да дори само калистеника, в смисъл не съм се хванал с калистеника поради други причини, но ми харесва. Има много различни спортове, които са много близо до фитнеса, който е, да кажем, по-общо, като подготовка, като това, което дава. То в принцип фитнеса не ти дава почти нищо като атлетични способности, така че... Не съм съгласен. Дава ти сила. И по-добре изглеждаш физика. Аз, примерно, съм скован, защото не знам, изведнъж се сковах още повече. Нали знаеш, абдуктора и адуктора. Не мога да си разтварям краката особено. Преди ги разтварях доста по-широко. Дефинирай сковаване. Не съм разтегателен, даже е така права. Тука ме боли и е тук ме боли. Попъват ми се сухожилията. Ако фанеш хора, които не са спортували нищо и хора, които са тренирали фитнес 5 години, ти обещавам, че тези, които са фитнес, ще бият другите в абсолютно всеки спорт, който им дадеш. Който не изисква някакъв вид умения, тип баскетбол или футбол. И също ако фанеш я, който е тренирал, кажем 5 години, кажи някакъв спорт, примерно бягане. Я, който 5 години е тренирал фитнес, първи е тренирал само бягане, втори е само фитнес. И после дадеш една година този, който е тренирал фитнес, да почне да бяга. На 6-та година бих казал, че фитнес джията ще е на 90% от бегача, може и да го е заминал. Виж вече, ако е бегач, който тренира и с тежести, тогава... Да. Тогава е друго. Ама не, то примерно в моят случай аз съм си виновен, защото аз нито разтягам, нито правя нищо. Да, защо? Приемаш, че от фитнеса, не от възрастта и от заседналия начин на живот. Не, те напред е много хубаво влизат. Направо това ми е любимото упражнение за гръб. Никола, ти колко години я гради тази физика? 14. Да, кажем, че от 14 години спортувам активно. Последните 4 съм направил доста малки подобрения по физика. Качил съм сила, но визуалният ефект не е супер вау. Това не означава, че не съм доволен. Как ми откри канала? Не, бе, беше правил някакви видеа за мен и за там и бяха много смешни. Или за българската фитнес индустрия. Това сега съм безработен, между другото. Аз съм нает на 2 места, така че не знам дали се бори като истинска работа. Ти алкохол некога пиеш ли? Имаш ли такива планове на нова година? Не обичам алкохол, между другото. Сам имам вкус, не ми харесва. В най-добрия случай пия по една чаша. В смисъл, аз не пия алкохол. Напил съм се, може би, 2 пъти през живота си. Аз бая повече съм се напил. В смисъл, преди пиех много. Единия път се напих с ракия, нали, домашен, един приятел беше донесъл и там компанията си. А втория път просто едно момиче е така. И то от глупост се напих. Като пият другите и аз, айде. Което е тъпо. Това обикновено става като си по-млад. Аз преди пиех по сходни причини, нали, за да се отпусна, да не съм социална среда такова дърво, но в някакъв момент, разбира се, научих да забавлявам и без алкохол. Алкохол, пак казвам, ми харесва и на вкус, така или иначе, и не пия. В най-добрия случай мога да изпия една чаша джин лятото или някакво хубаво уиски зимата. Много малка чаша, но
Иначе не. Аз като почнах да тренирам, не бях разбрал, че алкохола вреди на мускула. И у нас винаги имаше такива сайдери, ако знаеш после. Да. В смисъл, аз такъв твърд алкохол никога не съм обичал. Но тия сайдерчетата, не знам що, за мен бяха специални. Е, то като сокче. Той като сокче, да. И аз го пиех като сокче. Прибирам се от училище и си отварям сайдерче с всеки обяд. Вау. Да, това продължение на бая време. Битов алкохолизъм. Или преди, или след обяд, нали си тренирах. У нас, говорим. Да. Дали някакви лицеви, дали ида на лостове. Алкохол ми беше или pre-workout, или post-workout. Не твърд алкохол, едно сайдърче. Често казвам, не мисля, че от един сайдър ще стане нищо. Дори всеки ден го консумирам. Добре, ще го кажа така. Говорим за мускулите. Не мисля, алкохол... че ще навреди толкова много, че да нямаш резултат. Малко съм си го потълпил, защото нали винаги съм чувал алкохола разгражда мускула. Малко прецаква протеиновия синтез. Не съм 100% сигурен. Не мисля, че го разгражда мускула, но да, потиска протеиновия синтез, но пак зависи от количеството. Сайдъра има колко? 4,5% алкохол. Ето колкото бира, може би, лека бира. Да, 4,5% е лека бира. Като си го пия всеки ден като пост-въркаут или при-въркаут. Виж, ежедневна употреба не е много яко, но по-скоро може би за черния дроб. Макар че има много здрави алкохолици, така да кажем. Нали вече станали мечки по-скоро, защото и мазно и мускул имат. Такива, нали си виждал гризлито ли му викат? Кирякос ли? Да. Да, той пие ли? Е, той предполагам не пие. Български дедовци тип гризли, които пият си ръки всека вечер, ама нали, ако трябва да се пренесе нещо, те го дигат. Да, разбирам какво искаш да кажеш, но пак смисъл да кажем, че това е логична заблуда, защото ти помниш те, които пият много и после могат да дигат някакви тежести, обаче не си обърнал внимание на всички 10 000 пъти повече дядовци, които на същата възраст, понеже пият нон-стоп, не могат да си дигнат турбата с покупките от земята. И оставя спечатление, че всъщност има някаква корелация между това, че като пиеш и можеш си здрав, а то реално е обратното. Просто това са хората, които са възрастни и са здрави физически, чисто силово, айде не физически е точно дума, въпреки че пият алкохол. Тоест можеше да са много по-здрави, ако не пиеха алкохол. И ако спортуваха, защото има дялци на 80, то дига типо 200 и не знам колко кила тяга. Това няма стане, ако пиеш всеки ден. Иначе алкохола много те обезводнява. Аз помня един път пих. Не помня, джин ли беше нещо ли. Не помня какво пих. Твърд алкохол говорим. Около 40% да кажа. И на следващия ден имах тренировка и просто после се гледам на ползинга и изглеждах брутално. Обаче урината ми мирише много лошо, което със сигурност означава, че много вреди на черния дроб. Флайса на кабелите, как обичаш да го правиш? Нали, с хитките, е така са едно дъмбели буташ или такъв флайс, който си е по... традиционен. Зависи какво искам да направя. В случая го правя така, как ти го прави, защото по-скоро бих искал малко по-дълга позиция да натоваря. Това е по-дълга позиция? Да. По другия начин се дига повече тежест, сигурност. Разбира се, дига повече тежест, но там е друго претоварване, защото ти изгъваш лактя. Тук, в принцип, колкото повече разпънеш лактите, толкова по-трудно става. Точно така. Що дойде на тая машина за изтезание? Как за изтезание? Ами как? Това не е от най-хубавите машини в залата. Ми не съм съгласен. Идеята на My Reps е по-скоро... Айде, хората, които са по-олдскул, ще го знаят като метода пауза почивка, но това е по-специфичен протокол, която идеята първата серия да ти е с по-лег товар, целим някъде между 20 и 25 повторения и трябва да стигнеш до технически отказ. Следователно, да се забави доста движението, да ти е трудно, да ти е предизвикателно. Нали? Ако скоростта на последното ми движение е такава, нали, значи не съм се уморил достатъчно. Трябва да е нещо такова. Като направим тези 20-25 повторения, буквално вдишвате 3 до 5 пъти. И почваш нова серия същия товар, където идеята да направиш между 3, 5, 6, 7 повторения, колкото можеш. И съответно така правиш между 3-5 такива малки серии. Вече зависимост как решим да го регулираме, има много начини. Най-популярният е след първата серия, която е серича, активираща тази с повечето повторения. Първата от малките серии, тя се води като бенчмарк, т.е. прямо нея съдиш другите. Да кажем, че на първата серия направя 25 повторения, на втората направя 5, пак трябва да ми е предизвикателно. Продължавам да правя серии, докато не падна на 3 повторения. Т.е. мога да направя 25, после 5, 5, 4 да. И води до зверско напомпване. Да, то така реално тормозиш мускула много дълго време. Да. Тя серията ти отнема 2 минути. Е,
бих върнал така серия. Кажи речи колкото три нормални. Моля да направя същото нещо. Да. Да, е на онава машина там. Айде за бицепс ще го направиш. Може и за бицепс. Е много добре, особено на такъв тип машина. Но напомпването е доста голямо. Сега трудно ще се види, но защото не сигахме преди това. Ай, съм малко мазан. Така съм си мерил ръката. Преди след, нали, на едната правя малък ряб, на другата не. Има към 2 см и половина разлика. Остава много кръв самия мускул. Отвратително. Когато си контузен, това е много хубав начин за трениране. Да, между другото. Защото с много лек товар можеш доста да се напомпаш. Че ще не мога да ги стегна като хората. Ми те, между другото, като направиш точно малък реп, особено краката, не можеш да ги стегнеш, защото са уморени. Мисля, можеш, ама трябва малко повече зор си идеш. Тук какво 3 серии? А не, това се бори като 3 серии. Добре. Да. Мисля, това е много интензивен начин на трениране. За средното рамо, знам най-вече от Георги, нали, че трябва да го убиеш много, за да порасне. Поне той така каза, че това работи за него. Моето реално ми е слабо. Нали, аз съм на мнението, че е така и половинки трябва да се правят за него. В смисъл то да си е допълен отказ. Е такива малки мускулни групи като него. Аз мисля, че трябва да правиш всичко. И да тестваш различни неща. И най-важното да имаш търпение. Защото това не е голям мускул. И като не е голям мускул, както и квадрицепса, много трудно ще порасне бързо, така че да е видимо. И с квадрицепса ти дори да порасне с 5%, ще личи. Старишото рамо да порасне с 20% няма да се личи толкова много. Сега предполагам задно, обаче ти има стри на гърдите. Сякаш от разпусната кожа. Като бях тинейджър, пораснаха много. Тоест, като почнах да тренирам, ето тук порасна явно много. Или се разтегна много, или не знам. Това е нещо нормално, мен не ми пречат стриите като цяло. Не му обръщам внимание, даже ме кефи малко. Аз имам наталият. Не бих правил справ лост, защото виж, и справ лост, ако имаш много, да кажем, къса раменна кост, да кажем, че може някакси се структурираш добре, обаче на тебе за ти естествено, примерно ако застанеш, просто ти кажа, сгъни си бицепсите, ще направиш това. За да може да хване лост, трябва китката ми леко да се изкриви настрани. Тоест имаш нон-стоп една борба между китките, лактите и рамото да влезе в позиция. И все нещо трябва да го изяде. И в повече случаи ще е лакът, ако нямаш мобилност китката или рамото, но много често се получава да е бицепса. Така че бицепс прав лост може да е супер за някои хора и може да е супер зле за други хора като мен и тебе с по-дълги ръце. Между другото, на тази машина винаги човек изглежда малък, ако е натурален. Просто заради позицията може да. Никога ти какво викаше за претренирането реално? Кога един човек претренира, да кажем, първо ще говорим за хора на моята възраст. И тогава за и малко по-възрастни. Защото, нали, сега моята тестостерон, примерно, и хормонално, би трябвало да съм още в пика си. Претренирането, да кажем, че е спектър. И то се нарича на английски в научната литература синдром на претрениране. Тоест може да е леко, може да е много. Да кажем, че в повечето случаи при стандартните любители е доста трудно да се получи, но не е невъзможно. Направо се оттрепа на тази машина. Тогава това, което мога да кажа, хора, които са по-енхенс, така както се казва, ползват и допинг, там идеята е, че по-трудно може да претренираш, защото способността ти за възстановяване е по-голяма. А реално, ако да кажем си някой на 35 с две малки деца, който не си доспива, защото има две малки деца, има много стресираща отговорна работа, психологическия стрес на недоспиването няма да ти позволят да се възстановиш определено количество обем. И ако редовно правиш повече обем или тренираш по-близо до предела на твоите възможности, може вече почнеш да връщаш силата назад, да имаш по-голяма склонност към това да се контузиш, да почнеш да изпада мотивацията, може секс драйва ти да се скапе, смисъл различни симптоми. Но пак то да кажем, че за любители е по-трудно, обикновено те сами се спират преди да стане по-тежко. И второ, че е спектър. Мисъл за хора, които са по-сериозни със самия спорт, ще е доста по-трудно това да се случи. Особено ако тренират изпланирани делоуди, им е добре структурирана програмата, или ако ползват допинг, който, както казах, просто увеличават способността ти за възстановяване. Защото аз, примерно, не се възстановявам много-много окей, да така. Особено гърдите. Гърба ми се възстановява, но гърдите не могат да ми се възстановяват. Да кажем, правя 6 работни серии, нали, да кажем, до отказ. Особено ако упражненията са базови, като лежанка или лежанка с дъмбели. Просто аз 3 дена. Виж, той има възстановяване чисто на мускул, но може да си претовариш и нервната система. Така че случая да кажем, че заради това, че най-вероятно гърдите повечето пъти ги тренираш предимно ексцентрично, може да има повече щета по самия мускул. И да, може да не е възстановен, но възстановен означава претрениран, защото докато не почнеш да губиш сила или вече риска от контузия се увеличава, се контузиш много често, не знам дали стриктно бихме го водили претрениране. Защото аз съм бил, да кажем, леко претренирал и съм качвал силата даже. Когато тренирах трибой джиу-джитсу, просто за да компенсирам, спах доста повече, енергийният ми прием беше по-голям, бях по-уморен през деня и когато намалих обема,
силата ми спадна малко, но почвах се чувствам по-добре. Да кажем, при мен се изразяваше в това, че бях много скован целия. Мисля, наистина събуждам се сутринта и аз да се измия зъбите, трябва да се подпре да се наведа, защото ме боли кръста, задно бедро, всичко ме боли. И когато намалих тренировъчния обем, нуждата ми от сън спадна на 8 часа, примерно 7.30-8. А и второ, вече дори като се събудя сутринта съм мобилен. Окей, малко по-малко ми е силата, но поне се чувствам по-добре, което за мен е по-важно. В смисъл, не искам да трябва да съм толкова смазан, че сутринта да не мога да си измия зъбите без да се подпирам някъде. Какво закуси? Само един протеин пих. Скромно? Даже не беше с мляко. Кой вкус е любим между другото? В момента ябълковия пай, обаче го изпих. Ябълковия пай и шоколад слешник, но тази сутрин пих ягода. Но често казвам, всичките ме кефат, просто зависи в какво настроение съм. Никога не омръзва шоколада. Не ми омръзва. Защото мога да го направиш на всичко и на филия мога да го мажа. Така е, мане. Между другото, вместо кофеин, една от работещите комбинации. Може би най-работещата Alpha GPC с гинко билова. За можеш на стимулация? Да. Това беше, ще мъча друг път с неща за шпагати и такива неща. Ти можеш ли да направиш шпагат? Не, мен ще ми трябва още 2 години, може би. Ето толкова от земята някъде, но това ще... Не, може да не е 2 години, но от 3-4 месеца на едно място и... Не мога да прогресираш. Да, търси различни начини да прогресирам. Не, то мобилността за вече хора на пълна възраст, нали, където не са тинейджери, много трудно се развива. Не съм съгласен, че много трудно се развива. Но ако си обаче тинейджер или на 14, ако почнеш. По-трудно е, но не съм съгласен, че е много трудно. Може трябва да правиш правилните неща, трябва да ги правиш редовно. Плюс това ти много тия неща можеш да ги интегрираш с тренировките с тежести и като ги интегрираш с тях, реално хем да си тренираш за сила, хем да и мускулна маса, хем да си подобряваш мобилността. Да кажем, вместо правиш клек, искаш мобилност, дълбокия напад. Супер много опции има. Напълно чиста форма. Чак и рамото изпука.